Част втора. Хаджи Хасид Хал Халас. След 3 години обучение в ВУКС, Висшата школа за команден състав в Калининград, празнуваха своят дембел, уволнение. Офицерите от Енското училище, милиционерите от градът бяха вече уморени на техните влашки кавички шиги. Точно в полунощ, неизменно съобразно традицията, в главата на железният войн на революцията Феликс Едмундович Дзержински се оказваше с офицерска фуражка. Сред тълпата от празнуващи офицери имаше един, който по някакъв особен начин се отколяваше от офицерите около себе си. Той приличаше на етнически грузинец, с черните си коси и леко мъргово лице, което беше вече налигнато от скръбен повей. Офицерът пееше някаква чешка песен с почти южнешки акцент, която по някакъв особен начин докосваше заглаварите сърца на тези вече възрастни мъже. Йовано, Йованке, колко време да чекам, ке ми дойдеш и пристанеш за цял живот, за 1-2 мина. Един от старшите милиционери рече и отсече. По това момиче от България. Само там тяхната панина родопите пеят такива песни, които като те сграбчат за сърцето, късат парчен с него. Той се приближи до офицера, който се беше подпрял до една от мраморните клони на партийния дом. Удари чест. Старшина Гавадзе, искаш да запалиш? Мога да се почерпа с Белмор канал. Благодаря, старшина. Имам в себе си кремлевски кули. Старшината продължи. Преди около 2 години бях на почивка със семейство в България. И в едно малко градче близко до град Севен, мисля, че беше Керменли, един другар свири на кавал и пяха като своята песен. За някакъв дрил хайдутин и джевой вода. Старшина, отвърна офицерът. По времето на османското турско робство в родният ми край имало много хайдути. Те по-съветскому партизани и воеводи, началник партизански отряди. И нашият околийски град, Сливен е почти град, в който са се израснали и воювали много от тези воеводи, много от тези партизани. Ние сме свободолюбив народ и сме вечно признателни на матушка Рус и съветския народ. Да, ние помним боите при Плевен, проходите на Шипка. Надявам се, Драгоре Галаци се видял и моментът на паметника на Алешата, издигнат в памет на обикновеният руски войник от признателните българи, потомци върху един от величествените кургани на старопрестолният хълмен град Пловдив. Ние сме малък, но горд народ. А Каваджият е много добър приятел на брат ми, който е трудът Михалджикови. Да, почти се раздели. След няколко часа трябва да се получа предписанието и командировъчното. Другар Гавадзе, благодаря за папиросата и сполайте за топите думи относно моята страна, България. Случайно да сте от народа на железният ремонт на трудовият другарят Йосиф Джугашвили Сталин? Да, отговори Гавадзе. Голяма чест и още по-голяма отговорност. Разбирам, че отговори българинът. И аз съм на същия хал. Горът от Лайц, другарят от коментар на Георги Митров, футболистите Гунди Котков, другарят от завода за реактивни китари от град Казанлък, завод Арсенал. И може да изброявам. Кратка пауза. След около 2 седмици пътуване по ЖП линията
из руската страна. Хаджи се качи на очакващото го автомобил УАЗ, който след около половин час го остави пред щаба на поделението с почтенска кутия 42390. Другар полковник, старши лейтенант Хасид е готов да пристъпи в изпълнение на офицерските си задължения в повереното ви поделение. Спокойно, офицер. Какво е вашето позивно име? Хаджи, другар полковник. Моят любим полковник, кондарм и герой на войната в Испания, полковник Старинов. Аха, разбирам. Ако може, Хаджи, в тесен кръг, тук щаба, може без да се съобразява с субординацията. Прочетеното писмо от вътрешното контразнание в вас ли? Да, полковник. Той подаде на началник щаба един тъмно кафяв плик. Любопитно ми е с почти бъртон в глас щаб полковника. Как опазихте печатите на писмото от повреждане? Добре, полковник. Посмихна се Хаджи. Взимате 12-я тон на малката съветска енциклопедия, посветена на въоръжените сили на РСФСР, издълбавате подграждащата ниша с помощта на гаражната автоматична бургия, изчиствате гнездото, което се укрепва с помощта на медицинските тампони и прозрачни материали, след което всичко се оформя като един монолитен блок за псевдобиблиотеката на магазин Детски мир. А самата книга в това малко симпатично детско куфарче, окръсено с тези симпатични стилизирани рисунки на крокодил Гена и Чебурашка. Да, поклати глава полковника. Личи си комплицираният подход на ръководителят на катедрата по стратегически анализ и кумулативно въздействие другият Н. Да, полковник. Сега до вечерта си свободен. Ето Джорджа за настаняване към отговорника на материалната част, старшина Петров. И внимателно са се влечокте в офицерската столова. Получил за твоите подвизи с Фокс Дойч. Съветски граждани от немски произход. В Калининград. Тъй верно, изкозорува Хаджи. И в този момент гъста червена покри лицето му. Засука Будьоновския си мустак полковника. Молодо зелена лъже матери вълчара. На следващия ден около 05 часа сутринта будилникът на часовникът командирския се включи. Хаджи стана, написка лицето и шията с студена вода от чешмата, забърса се с граповата кърпа, облече спортния комплект и излезе да се загрява. След като направи задължителната ужаскови комплекс по методиката на Вукс, Хаджи започна с разтягането, менатата и упражнението лист, носен от планинския ветрец, по методиката на севернокорейски другар Ким Ир Сен. Уморен и недоволен, той хвърли подгризаното стрелко върху пожелтялата трева и започна да се посушава с кърпата. Послесловие. След около 3 години поделение чрез 2390 спец кабалограма да се откомандирова капитан Хаджи в Москва за слушателски курсове на щабните офицери в Военна академия в Фрунзе, катедра щаб и стратегия. Началник на първи далекоизточен военен оград генерал Косороген. На московският перон, както винаги беше като преди падането на вавилонската кула. Франшком с народ. Хаджи слезе от полмановият вагон, опъна униформеният кител, постави със звучен жест парадната фуражка с малинов кант и златната петроличка с щит и меч, инсайт на КГБ. Той се огледа с търсещ поглед и в следващия момент до него се закова служената Волга с форсиран двигател и карбуратор от Daimler-Benz на главното разузнавателно управление ГРУ, отдел Д. Хаджи, качва се за успеем за противката, каза Володя. Волгата с въртящ синьо-червен буркан и мигащи светлини се втурна по скоростната лента за спецпревози.
Преминавайки през пропуска, стачката на дежурният прашпоручик Хаджи се остави багажа. Взе поновения си пропуск и малката синя папка с градския вензел върху нея и своята пъргава припъзваща се походка се отстреми след своят помощник по специалните операции. Време и отрязък от още 2 години. Достъп до досието на Хаджи само с код А, висш приоритет. Само за членовете на висшият партиен състав на Руската федерация. Извадка из досието на Хаджи. Само за упълномощени от Централния комитет на Комунистическата партия Болшевики и контролната комисия на Монетния двор за паричните потоци и дестабилизиране на капиталистическият свободен свят. Капитан, не се чете, Хаджи, да бъде освободен от редиците на армията на СССР поради действия, хвърлящи, опозоряващи инсунации върху името на стожера на социалистическата власт. Награждане на Хаджи да бъдат отнети военните отличия награди, същият не е подлежи на военна пенсия, името му да бъде заличено от списъците на ВУКС, от Академията за команден състав Фрунзе, а така също и поделението, където е служил своят военен интербригадирен като съветник дълг. Всеки опит за контакти с него бивши колеги и съслужители да бъдат докладвани съобразно секретният формуляр с номер 383-647Z, срок безсрочен, сиреч без давност. Общия срок на послужено време на Хаджи в армията 4 години в ВУКС, 3 години в спецподелението Н, 2 години в Фрунзе, общо 7 години. Всичко това, с изключение на дарственото табелно оръжие, офицерски валтер с шахматно подреждане на пълнителя, произведеното от армията на Вермахта, 1944 година. Спецснаряжение. Част 2 на Хаджи завършена.